Две катастрофи затрудниха движението по главните булеварди на Хасково. Стикери предпазват възрастните хора от тало измама. Засаждат 25 елхички в хасковски училища. На 13 декември, добър вечер с новините на ETV. Две катастрофи станаха в Хасково днес по обяд. При един от инцидентите автомобил се блъсна в дърво на булевард България. За щастие пострадали няма. При другия Форд и Ауди се удариха на кръстовището до цигарена фабрика. Катастрофата също се размина само с материални щети. Първата катастрофа стана около 13 часа на булевард България срещу театър Иван Димов. Автомобил Volkswagen се удари в дърво. Колата управлявала жена, а до нея бил синът й. Внезапно възникнал технически проблем и спирачките отказали. Жената предпочела да се удари в дървото вместо в колоната от дясно. Майка ми кара, или трябваше да се ударим в колите едеца и така наредени, или в дървото, това е. Спързуна се колата? Да, стои свити и биеса. В смисъл дава грешки на ИБС-а и направо натискаш, тя ти рита крака. Вследствие на инцидента бе смачка на предната част на Volkswagen-а. За щастие и жената и момчето бяха добре. Заради происшествието за известно време бе затруднен трафикът по булевард България. Почти по същото време, малко след 13 часа, стана и друг инцидент на кръстовището на цигарената фабрика. Единият от автомобилите, Форд, се движел по булевард Васил Левски. Той се сблъскал с Ауди, което идвал от булевард България. Най-вероятно причина за инцидента е неспазване на светофарната сигнализация от един от шофьорите. Служители на пътна полиция взеха проби за алкохол и на двамата водачи. Катастрофата се размина без тежко пострадали. Един от шофьорите изпитваше болки в главата, той бе откаран за преглед в болницата. Сняг валя тази сутрин в цяла Хасковска област, до обяд обаче валежът Хасково спря и дори се показа слънце. Пътищата в целия регион са проходими. 4,7 литра на квадратен метър е количеството на падналия валеж в Хасково, съобщиха от областната метеорологична служба. Най-много сняг днес е паднал в района на голямата звезда Критополовград, където се образувала снежна покривка от 4-5 см. Наложило се пътя да бъде разчистван с негорини. В ранния преди обед наши зрители сигнализираха за закъсали тирове в района на Света Марина по пътя за Ивайловград. Наложило се леките коли да се връщат. След обедните часове от областното пътно управление съобщиха, че проблемни участъци няма, пътя е отворен, почистен и опесъчен. От АПИ съобщиха, че всички граждани и транспортни фирми могат да получават информация за актуалната пътна обстановка и зимното поддържане на републиканската мрежа, освен от тяхната интернет страница и денонощно на телефон 0700-130-20. В агенцията целогодишно при 24-часов режим работи ситуационен център, който събира и обобщава данните за състоянието по републиканските пътища. От синоптичната станция съобщиха, че през нощта облачността ще намалее, температурите ще паднат. Минималните за региона утре ще бъдат до минус 5-6 градуса, а максималните 4-5. Валежи не се очакват. От днес стикерите за паркиране в Хасковската синя зона са в продажба, това съобщиха от ролейбусен транспорт. Те са с променен дизайн и имат защита от фалшификация, включително и холограмен стикер. Цените са непроменени. Годишен стикер струва 360 лева, месечният е 50 лева. За живущите в районите с синя зона цената е 72 лева за година. Стикерите важат от датата на закупуване до същата дата на следващата година. Те се продават в офиса на тролейбусен транспорт на улица Ивайло номер 1. Община Хасково и полицията започват съвместна акция срещу телефонните измами. Вече са готови специални стикери, които предупреждават възрастните хора първо да проверяват, преди да дадат пари. Предстои те да бъдат разпространени. 24 телефонни измами са регистрирани в Хасково от началото на тази година. Това показва информация от пресцентъра на областната дирекция на МВР. Целта на съвместната акция между общинска администрация и силите на реда е практиката да бъде ограничена до минимум. За целта възрастните хора ще получат стикер с надпис «Измама, не давай пари, първо провери». Идеята от полицията, идеята е възрастните хора или по
тези податливите на измами, в момента, в който дигнат телефона, да виждат тази лепенка и да им напомнят, че човек от среща може би не е добронамерен и има вероятност да ги излъжи. Многократно се говори, се излучат по медиите случаи на възрастни хора измамени, т.е. доста големи суми от такива телефонни измамници, но до момента явно, че продължават да им се хващат. Вече са готови 5000 стикера, които ще бъдат разпространени сред най-честите жертви на ало-измамите, а именно възрастните хора. В акцията ще се включат служители на полицията и общината. 3000 от тези стикери ще бъдат раздадени на кметовете на селата в общината. Те си познават много добре хората и самите те ще им ги дадат и ще им ги залепят по телефоните. Една част от стикерите се раздават на районните инспектори, които ще дадат такива стикери в града. А така също една част от стикерите ще бъдат предоставени на дружеството на инвалидите, а така също и на диабетоболните и на рискови групи. Опитваме се да обхванем максимално хората, които са в риск. От полицията и общината отново напомнят, че телефонните измамници могат да бъдат много изобретателни. Те разчитат най-вече на първоначалния шок у жертвите. Ето защо е важно възрастните хора да не се предоверяват на телефонни обаждания, а да проверяват всяка информация. 11247 ученици от 1 до 12 клас в област Хасково са включени в новия образователен проект «Твоя част». Първата фаза на проекта стартира в началото на ноември и ще продължи следващите 2 години. А основната му цел е да повиши мотивацията на учениците за учене чрез дейности, развиващи специфични знания, умения и компетентности. На информационна кампания днес от Регионалното управление по образование дадоха отчет за началото на новия образователен проект «Твоя час». Проектът обединява няколко предишни, на пръв поглед е така, и най-общо казано и най-човешки казано, неговите цели са да повиши мотивацията на учениците за учене, да създаде от тях чувство за общност, особено важно чувство за толерантност във всеки един смисъл на думата, и отново казвам повишаване на качеството на тяхното образование. Кое друго е много специфично за този проект? Това е участието на родители в него. В проект «Твоя час» са включени 81 училища от Хасковска област. Сформирани са общо 924 групи, от които 381 са за обучение на ученици с образователни затруднения, а 543 групи за дейности по интереси. Броят на учениците в група с обучителни затруднения е от 4 до 10, а по интереси до 25. Целта и на едните и на другите е повишаване на мотивацията, повишаване на резултатите им и така да се получи, че училището да бъде място, където детето наистина иска да прекарва времето си. На срещата днес бяха поканени директори на 3 хасковски училища. Начално училище Георги Сава Раковски, средно училище Паисий Хилендарски и гимназия с преподаване на чужди езици професор доктор Асен Златаров. Те споделиха някои проблеми, свързани с управлението на проекта в училището. На първо място, за разлика от проекта «Успех», в училищата няма координатор, няма длъжност за координатор на проекта. Цялата дейност по организацията на групите, по проверката на документацията на учителите, по поддържането на самата документация е възложена на директора на училището. Т.е. директора на училище трябва да извършва абсолютно всичко свързано с управлението на проекта, тъй като длъжност координатор, както беше по успех, няма в училище. Това, както се досещате, за всеки един директор е едно много голямо допълнително натоварване. Бюджетът за изпълнение на дейностите по проекта за всички училища от област Хасково за учебната 2016-2017 година е 1 869 093 лева. За седма поредна година Смолен е домакин на републикански коледен турнир Купа България по стрелба с пистолет за служители на МВР. Състезанието беше открито официално днес и продължава до петък включително, когато ще бъдат излъчени победителите. Републиканският преглед по стрелба с пистолет е организиран от Спортната асоциация на Министерството на вътрешните работи и областната дирекция на МВР Смолен. Стартът му беше даден с официална церемония пред сградата на областната дирекция. Като всяко състезание ще има победители, ще има и загубили. Но според мен най-важното е, че всеки един от вас ще усети духа на състезанието, ще усети тръпката, адреналина от самата надпревара, ще
поддържаме и ще се затвърдят добрите контакти, лични и професионални, които сте изградили и ще продължавате да изграждате в, и за бъдеще. Надявам се Фортуна да е обърната към най-подготвените и с едно око да гледа и към нашия отбор. В спортното събитие участват общо 110 служители на реда от 20 областни дирекции на МВР от цялата страна. Тук са и отбор, представителен отбор на Министерство на правосъдието, изпълнение на наказанията и специфични структури на държавата, които в лицето на Министерство на вътрешните работи, които изпълняват специфични задачи. Тук е и НСБОП и други структури, които изпълняват специфични стрелкови задачи. Състезателите са разпределени в отбори от по 5 души, 3 мъже и 2 жени. Турнирът се провежда в 3 последователни дни при 3 различни регламента. На третия ден ще бъдат определени финалистите. За най-добрите 50 мъже и жени от отборите ще се проведе финал с отделен регламент. В трите дни има отделни регламенти. Днес ще стреля регламент, който е специфичен за полицейската работа, в утрешния ден също. Последният регламент е таен, той не се знае от участниците и за тях е изненада, което ще ги мотивира допълнително да се готвят. Участниците в републиканския коледен турнир по стрелба Купа България са излъчени чрез вътрешно първенство във всяка една от дирекциите на МВР и всички имат стимул да покажат най-доброто от себе си. Областният управител на Хасково Станислав Дечев кани всички хора с големи и щедри сърца да се включат в коледния благотворителен базар. В него ще участват 30 училища и клубове от цялата област. Традиционният коледен благотворителен базар на областния управител на Хасково тази година е в помощ на 7-годишната Елена от Свиленград. Тя е с диагноза детска церебрална парализа. Ели страда и от локализирана епилепсия. Детето вече е подлагано на лечение у нас. Оперирана е преди година в Сърбия. Сега Елена прави първите си стъпки без чужда помощ. Но за да продължи този прогрес, тя се нуждае от постоянно лечение, което струва скъпо. 30 училища и детски клубове от цялата област са вече се изработили за базара различни предмети, сувенири и сладкиши. Нека заедно помогнем на едно българско дете да има топла Коледа и щастлива нова година, призовава областният управител. Базарът ще се проведе на 20 декември и гнаж ден от 10 до 17.30 часа в зала Марица на областната администрация. Откриването ще бъде в 10.30 часа в присъствието на малката Елена и нейното семейство. Творбите на 12 млади фотографи влязоха в календара на община Хасково за 2017 година. Автори на снимките са младежите от школата по фотография към младежкия център в Хасково с ръководител Славян Костов. Днес в заседателната зала на общината календарът бе представен лично от кмета Добри Беливанов. На пресконференцията присъстваха и младите автори. Всичките 12 снимки в календара за 2017 година са с изгледи от Хасково. В тях има уникални гледни точки за визията на града, различни и все още неуловени от професионалните фотографи. Абсолютно, 6-месечен труд. Най-сложният процес при изработката на самия календар беше финала, точно когато трябваше от стотици качествени кадри да изберем 12. Повярвайте ми, това е наистина много сложен процес, защото всеки един кадър заслужава да бъде в този календар. Идеята за календара е на кмета Добри Беливанов. Тази годишния календар беше също с рисунки на деца, сега е с фотографии и следващите още 2 години, докато трае мандата, също ще бъде с участието на нашите деца. Те са нашето бъдеще, така че нека се учат и да радват, че тяхните произведения са отразени. Красотата на Хасково е показана през всичките 4 сезона. Аз заснех фонтаните пред читалище Заря през лятото. Мисля, че беше месец юли. С Славян точно бяхме подредили неговата изложба пред читалището за новия и стария град Хасково. Снимах Хасково от високо, бях се качила на един хълм и беше така по залез. Ми хареса как изглежда светлините на града и реших да го снимам. Беше раззеленено и така се получи добър преден фон. Моята снимка е на община Хасково, все пак това е най-важната сграда в града. Заснех я точно септември месец. Славян реши да я прати, защото все пак
Общината е най-важната сграда. Всичките 12 фотографии днес получиха грамоти от кмета Добри Беливанов и подаръци от община Хасково. 25 елхички ще бъдат засадени в хасковските училища. Кампанията е организирана от общината и е под надслов Зелена Коледа. Дръвчетата са от разсадника на Екор Прогрес. Днес своята елха получи основното училище Георги Сава Раковски. Идеята на община Хасково е всяко учебно заведение да се включи в инициативата за засаждане и украсяване на коледно дръвче. Днес това сториха децата от Георги Сава Раковски. За първа година получаваме жива елха от община Хасково. Благодарим за инициативата Зелена Коледа. Тази сутрин пристигна, засадихме, бяхме подготвени с украсата. Децата от първи и трети клас подготвиха гирлянди и играчки за украса и днес с радост се включиха в украсяването и засаждането. Елхите до учебните заведения ще се доставят до 15 декември по установен график. 18 от тях са за училищата в града, а 7 за селата. Всяко учебно заведение ще организира посрещане на коледното дърво, уточниха от общината. Детска градина номер 3 Зорница организира благотворителна коледна изложба Базар. Каузата Доброто започва от нас е по инициатива на родителското настоятелство. Коледната изложба Базар детска градина Зорница организира всяка година в навечерието на коледните празници. С събраните суми ще се закупят образователни продукти за малчуганите от градината. Част от тях ще се дарят на деца с увреждания. Нека събудим в сърцата на всички в навечерието на светлите, хубави, топли празници, да има в тяхните сърца повече желание и повече отзивчивост, за да помогнем на дечица, които страдат от някакво заболяване, да зарадваме пък нашите възпитаници с неща, които са нови и интересни във връзка с тяхното възпитание и обучение. Освен коледната украса, изложени са и предпочитаните от децата коледни корабийки. Готовите продукти са изцяло ръчна изработка от взаимната работа на родители и деца. Това, което остане от украсата, по принцип смятаме да я занесем в областна администрация, тъй като и там има открити базари, които ще бъдат за другата седмица. Тази вечер благотворителен базар бе открит и в другата сграда на градината Незабравка. Васил Рибов спечели бронзов медал на 17-то балканско първенство по олимпийско карате, което се проведе в Сараево. Хасковлията се класира трети във възрастова група джуниори до 18 години в категория до 61 кг. Балканското първенство бе последната официална проява преди предстоящото европейско първенство по олимпийско карате, което ще се проведе в София през февруари следващата година. Минимум 30 000 лева са нужни, за да се завърне мъжкият хандбален отбор на АСТИ-91 в А-група. Това заяви в студиото на предаването Спортна зона президентът на клуба Йосиф Давидов. Той коментира изблъсъците, до които се стигна в края на матча от 8 на финалите на Купа България между АСТИ и 8 Ловеч. Не можеш да ни дареш някаква премия от порядъка на много малко пари, но трябва да им дари, за да имат стимул да играят в следващата среща. И за отбора трябват около 30, 40 до 50 хиляди лева, защото това са на разменени гостувания. При нас не убива толкова транспорта, защото ние нямаме собствен транспорт и там е болката на да не може да играем в А-група, защото едно разстояние до Варна, до Гоце Делчев и струва доста, доста пари. Президентът на АСТИ коментира и за какво стигат средствата, които клубът получи от общината за цялата школа. Абсолютно за нищо за сега, защото просто има неща, в които ги правим на приятелски начала. Аз ще ви кажа, отиваме на турнири с приятели, с микробуси и с коли. Гледаме да платиме за много по-малко на колите, които са на газ, само и само да отидем на турнирите. Ето за турнира, който беше за купата на България в Хаско за 16 годишните, ние похарчиме от 1500 до 1800 лева. Само за домакинство. Ако бяхме отишли пък и в да участваме в друг град, както до сега беше, значи ние надхвърляме около 2-2500 лева. Давидов коментира още изблъсъкът в края на двубоя между мъжете на АСТИ и 8 Ловеч, при който след грубо нарушение на Нейко Комицки срещу Тенчо Тенев, възникна напрежение и се стигна до бойната арена. Двамата състезатели от Ловеч и състезателят на АСТИ Тенчо Тенев влязаха в пререкание и стълкновение още в началото, тъй като Тенчо успя да го наиграе един-два пъти, даже реализира през него три гола. Това изнерви състезателя на Ловеч и накрая той реши да го посрещне с юмрук и оттам стана и самото стълкновение.
Наказанията предстои да бъдат определени от федерацията. Така се разделяме. Останете с прогнозата за времето от екипа ни. Хубава вечер!